Ей, Балкане. Ей, Балкане. Тръскай, Балкане. Ей, галка. Тръскай, Балкане. Тръскай. Жут се казват галка. Тръскай, галка. Ей, галка. Ей. Дай галка. Получи. Бери една плюнка. Дай галка. Ей, Балкане, дай галка. Айде, дай галка. Айде, дай галка. Айде. Обича пулата. Точно така, точно така. Точно така, Владко. Бърня. Точно така, Владко. Браво, браво. Браво на Балкан. Браво на Балкан. Дай. Малко. Ей, дух. Ей, Владко. Кажи на галка да направи стрипи. Точно така, точно така. Точно така, Владко. Тръскай, Владко. Точно така, точно така. Така, отзад. Така, Владко. Айде. Точно така. Дай. Щупи врата и къде. Хубаво. Браво. Браво, Владко. Видя, че можеш други неща. Ну-ка, галка. Трябва да е стено. Направо този Балкан не спира да е клъча. Обаче галка съдържа мъжки. Давай галки. И галка е признава. Троши ръката и е без